Здравейте, приятели, аз съм Павлин и това е Jetpack Royale. J-Ride, аз пък... Това е една нова игра. Която за мен е нова като цяло в канала ми. Аз съм играл преди една година и реших да разцъкам. Защото това е нова версия и мисля, че има апдейт като цяло. Добре. Сега, тук няма да правим такова. Неос. 8. Не, благодаря съм. Играл съм в Fruits Ninja, обаче няма да снимам на нея обаче. Хайде ли? Добре. Не интересува сега тук. Какво стана на играта ми? Добре. Почваме, айде. Това е май с пиратското или нормалното? Мисля, че е нормално с това, защо бега, бе? Добре. Няма кеф играта като цяло. Играя съм, както казах, преди една година. Горе-долу там. Тия мини работища ме кефат. Добре. Уху. Това трябва да видим. Това също. Найс. Добре. Добре. Пак направихме нещо като цяло. Има спин. Найс. Малко тъпо, но да се прави. Така. Тук поемаме. Upgrades. Трябва да събирам пари за това. Я джетпакове. Охо! Ма хора, не и доста май ще играем да се игра. Не ви обещавам, ама. Може пък. Ще играем доста май. Като сега. От тук получих доста неща. Малко фела, ама. Не, това е Gravity Man. Да, бе, верно. Това е... Опа. Иначе. Това бич го зна. Има една игра такава, Gravity Man и това от нея. И мисля, че е на същата фирма. Забравих на тази игра, как се казва фирма. Умрях тук много тежко. Така не само. Но вече на втори левел май. Ей! Стигнахме левел. Така. Една звезда. Добре, супер. Collect 2 spin dog have near miss. Трябва май jetpack да получи. Не, благодаря. Сори, ама не ми се дават пари. Май ще трябва да направя тук. Love music, така. Не, нищо няма да правим. Ще изиграем още малко. Yes, бе!
получих това-то перфект. А що бягаш, брат? Що бягаш? Що бягате? Ладно. Гадно мръсна. Кой има такова? Сериозно там трябваше да се наброя, човек. Вау, много тъп стана. Как обаче точно там се набря? Много ме го това. Добре. Мост. Шилд. Ще събирам за шилд, не знам. Я така че паковете да видим. Нищо. Не така. Така. Добре. Окей. Не може да се въведем с тебе да спът. Ейджо. Не. Толкова ме. Добре, за сега не толкова нужни неща. Моят профил е. Ето. Това такива. Не ето. Мотор, голден хук. Не трябва да са. Тук имаме таковата. Achievement. Също нямаме achievement. Тук. Флаш. Са тия, бе. Ундабъл. Ще взема това. Така. Започваме да играем, приятели. Буква тъмна. Аз съм един. Не съм тъп. Пикса. Майко. Чакай. Това не виж, че са. Добре, за малко пак да се набутам. Не! Yes. Исках да направя, да пробвам нещо друго. Що всеки път така трябва да се набутва на хора. Като реклама. Спин. Яко. Малко лако играта. Вау, как са умрали, бе. Това беше просто фатал. Често мало. Нимка. Ще кажа. Мой. Оп. Пари. Найс. Съто ми трябва, бе. Ръп. Искаме двете. Майко! Мале, джекпотът тук ударих. С малко ще трябва да слушам следването. Видяхте. Симто не знам. Абе, колко такива ракети ще има? What? Дори не разбрах това за какво беше. Лагва. Жестоковицата, съжалявам.
Ами... Вау! Това просто добре. Бръш паст, така. Добре, това ще отклипа. Ако ви е харесала играта, не забравяйте да се абонирайте. Мисионс, така. Ще има още епизоди на тази игра. И да. Я съм да идем тук. Къде беше, бе? Май профил е така, май. Това да си купя следващия път. И да, хора, ако ви е харесало това видео, не забравяйте да струшите лайк бутона и ще се много скоро следващия път. Чао, лайк, subscribe, бай бай. Много бест, чао.